Мир на всички вас, зрители на телевизия Вяра. Христос възкресе, брати и сестри. Вие сте с предаването Религиозен пулс, което се излъчва в интернет, в кабелни телевизии. До нас стигат въпроси и от чужбина, което означава, че българи извън граница, ако гледат, което много ме радва. Казвали са ни, че липсват, мои приятели, които са зад граница, казват, липсва ни православния храм. Но когато има една такава телевизия, като телевизия Вяра, по някакъв начин човек отново се докосва до родината си, до православието, което за някои българи е много така близко като религия. Мои познати от Канада казват, нямаме православен храм и посещаваме протестанти и католици и се опитваме да си мечтаем за нашите родни места и за православните ни църкви. Брати и сестри, пращайте вашите въпроси, независимо къде се намирате. Ако имате нужда от нашето молитвено застъпничество, напишете от какво имате нужда, за какво трябва да се молим. И в предаването ни ще споменаваме, ако позволявате, за вашите лични истории, ако сте в България и зад граница. Така че вашите въпроси нека идват към предаването Религиозен пулс по линия на интернет в моята лична електронна поща. Тя се изписа на латиница mario_ionov yahoo.com, а телефонът ми е 038496365. Знаете за българите, които са извън граница, че има код България 359. И Нели, в днешното предаване имаме въпроси, виждам. Да, здравейте от мен, уважаеми зрители. Надявам се, ще ви бъде интересно, приятно, пък може би и полезно да гледате днешното издание на Религиозен пулс с отец Марио Йонов. И така, след Великден, малко битийната част на живота на християнина и ходенето по гробища. Знаеш, питали са ме хора, които са били в други държави, тези бяха в Русия. Казват така, веднага в момента, когато се съобщи от духовниците по храмовете Христос възкресе, се отнасят светлината в дома и на следващия ден се отивало на гробища. В България това не се практикува така, а се практикува чак след Томена неделя. Но аз разсъждавах за това нещо, което ме питаха, дали има логика във всичките неща, защото не е важно да кажеш на хората не се прави или така се прави, а е важно да кажеш така се прави, защото така. Тоест не само да забраниш, да обясниш защо не трябва. В нашите практики се пише, в определен период не се правят упокойни молитви. Или в този период не се правят сватби. Точно така, и за Пасха се пише точно това. Така. Първите 3 дни или първата седмица не се прави помен за покойници. Аз обаче се опитвам да го обясня на хората. Защото когато ти кажат, а защо? Да. Тогава вече трябва свещеника да обяснява. Прецених, че явно в традицията на дългата традиция на църквата се е решило така. Когато има някакъв радостен период от църковния календар, в този радостен период хората да се радват, а не да ходят да плачат на гробища. А когато има някакъв скръбен период, както примерно най-тежката седмица, която е страстната седмица, в този момент хората да не вдигат сватби. Някакси в това има логика. Не може в един ден ти да имаш сватба и също време да ходиш да оплакваш покойниците. Ако ще правиш сватба, прави сватба, смей се, играй хора, радвай се. Ако ще плачеш, отиди и плачи. Но една жена на гробища ми каза така, на Коледа беше. Нали, църквата казва, че аз не трябва да идвам на гробища. Обаче аз вкъщи не мога да намеря радост. Не мога да украся елхата, защото моето дете не е там. Какво да направя? И аз на тази жена казах, отидете на гробища.
Какво мога да й кажа? Не мога да й кажа, стойте си вкъщи и се радвайте. То не е логично. Защото тя няма да се радва. Тя ще стои вкъщи, а умът ще бъде на гробища. Както и обратното. Хората искат да се радват. Не мога да им кажа, вижте, за нас християните е тежка седмица. Трябва да скърбите, трябва да се самовглъбявате. Ако религията за тях е нещо така абстрактно, ако Христовите страдания са нещо абстрактно, ако личната аскеза е нещо, което са чели или чували някъде, тези хора няма да скърбят и няма да потънат в самоглъбение. Те ще искат да се радват. Аз не мога да забраня на такива хора. В това има логика, когато се обяснява кога не се ходи на гробище и кога се ходи. Обаче ето, в православна държава Христос възкреси на другия ден на гробищата. Пак мислех. Коя държава е това? В Русия. Пак си мислих, трябва да има логика в това нещо. Не може да няма логика. И тогава с един свещеник разговаряхме и той каза, ти знаеш ли, че на Лазаров ден, когато Христос каза на умрелия Лазар, стани и възкръсни, и възкръсява Лазар, и с този отец си говорихме, че тогава може би трябва да е най-голямата задушница в България. И има логика, защото тогава Христос показва, че смъртта, ако пожелаем, може и да не съществува. И това е една изключително голяма проповед между скърбящите хора, които обикновено посещават гробищата. Христос каза, че може да възкръснем. Христос демонстрира, че Лазар възкръсна. Има логика в това, защо тогава не е задушницата, в нашата традиция не знам. Но в Русия, когато те са занесли светлината в къщи и са запалили кандилцето си от светлината, която носят от храма, и на другия ден са отишли на гробището, навярно логиката е в това, те по някакъв начин да проповядват и на умрелите. За възкресението. За възкресението на Исус Христос. Защото не е ли Христос директно не отиде в рая? Той мина първо през ада, за да каже има живот извън това място, в което вие се намирате. И аз ще ви покажа пътя към рая. И в това аз намирам логика. След възкресение да се отиде на гробище и да се каже на съседния погроб скърбящ човек, Христос възкръсна. Смъртта не е най-страшното нещо. Въпреки че не знам, аз познавам много скърбящи хора на гробищата, за които това нищо няма да означава. Те са смачкани от личната си скръб именно поради атеизма. И ако аз отида при него и му кажа, майко или братко или както и да е, Христос възкръсна, смъртта не е най-голямото зло на този свят. Не знам как ще ме възприемат и дали няма да породи това в тях някакъв гняв.